Всяко разследване започва по един и същи начин. Няколко документа, една електронна таблица, имейл, системен улог, одитен отчет, SAF-TXML файл. По-отделно, всеки от тях показва само малка част от истината. Истинската картина се появява едва когато всички доказателства бъдат свързани. Това е епизод 28. Преди него вече са проведени 27 последователни епизода на разследването. Всеки е добавил нови факти, нови връзки, нови обекти и нови хипотези. Днес към разследването се добавя напълно различен тип доказателства. Логове от Active Directory, доклади по информационна сигурност, вътрешна кореспонденция, системни логове, техническа документация. Но разследванията в реалния свят рядко се ограничават само до ИТ. Те включват още счетоводни записи, финансови отчети, електронни фактури и SAF-TXML файлове. Един SAF-TXML файл може да покаже какво се е случило, но само когато бъде свързан с останалите доказателства, може да покаже защо се е случило. Истинската стойност не е в анализа на отделен документ. Истинската стойност е в откриването на връзките между всички документи. Разследването не започва от начало. То продължава. Всяко ново доказателство може да потвърди или напълно да промени предишните заключения. Появяват се нови връзки. Потребител влиза в системата. Минути по-късно се извършва ръчна корекция. Същите обекти се появяват отново. Същият модел се повтаря. Това, което първоначално изглеждаше като отделни финансови аномалии, постепенно се превръща в последователна картина. Това не е чатбот, който просто отговаря на въпроси. Това е система за разследвания, която изгражда заключения въз основа на доказателства. Всяко заключение остава проследимо. Всяка хипотеза може да бъде проверена. Всяко доказателство запазва своя източник. А когато е необходима актуална информация, разследването може да я потвърди чрез уеб-търсене, без да губи проследимостта на доказателствата. Целта не е да замени експертите. Целта е да им помогне да открият връзки, които иначе биха останали скрити. Защото документите рядко лъжат. Истината просто е разпръсната между тях. Blast Analyzer свързва доказателствата, разкрива истината. Blast Analyzer. Evidence doesn't speak until everything is connected.